Добър вечер, драги зрители! Намираме се на стадион Васил Левски. България е домакин в най-важния си матч срещу Русия за класиране на Европейско първенство 2016 година. До сега България са втори. Русия е едноличен лидер с цели 7 точки пред българите, а българите само с една пред шотландците. Шотландия води в момента на доста слаб отбор от нашата група, тима на Молдова, с 1-0 на почивката в шотландците с гол на Кевин Дейвис. И ето старт на матча България-Русия. На българите им трябва задължителна победа. Защото Хикс няма дори да ни оправи в този момент. Пълен е Васил Левски. Доста хубаво време, топло. Страхотна атмосфера на стадиона. Невероятно. Сега тъч за нашите. С интересен състав почваме. Кокорин. Страхотна тема, не? На Водуров. Но само фал. Игнашевич карва топката напред. Киржаков, страхотен пробив на Киржаков. Много доста намеса. Станислав Дяков, футболиста на Лудогорец, се намира Гаджев. Той към Александър Тонев. Владее, но какво направи Тонев? Тъч за руснаците. Кокорин изпълнява. Камбаров. Широков губи. Александър Тонев. Тонев трябва да подава според мен вече, но доста глупаво решение. Връща назад към Манолев, той към Бодуров. Бодуров разсява по другото коло към Минев. Минев. Лош пас, много лош пас. Айнюков. Сега Минев. Греши с паса. Денисов. Широков. Кокорин към Комбаров. Добра намеса. Комбаров продължава да въде. Центриране на Комбаров. Топката е изчистена. Още едно изчистване. Сега Миланов. Мицански с хубав пас към Дяков. Дяков поема. Много добра намеса. Да видим за кой тъча. За руснаците. Интересно. Комбаров. Широков. Кокорин. Кокорин продължава да владее. Манолев сега е срещу него. Кокорин си играе с Манолев. Намира Файзулин. Той се схува в пас към Бистров. Бистров. Киржаков. Изстрел на нападателя. Блокиране. Иван Иванов изчиства. Не много добре, но страхотна намеса на капитана Ивелин Попов. Сега Мицански. Страхотен пас на Мицански към Александър Тонев. Тонев е сам. Тонев е сам срещу Акифев. Изстрел и спасяване. Двока. Гол! Александър Тонев открива резултата. За България! Невероятно! Васил Левски избухва както и тук ние в коментаторската кабинка. Изстрелва без последно, след това той си чука топката с десния крак и прекрасно я добави на опразната врата. Страхотно спасяване с крак на Акинфеев, но при добавката Тонев бе безкомпромисен. Игор Денисов. Греши спаса Мицански. Изстрел на Мицански отдалече в ръцете на Акинфеев. Това бе безсмислено според мене. Акинфеев карва топката напред. Дяков не се намесва добре и сега Киржаков. Браво на Гаджев. Много добър Гаджев. Тонев, страхотен пас към Ивелин Попов. Няма засада. Малко дълго дойде за Попов. Той поема. Центриране на Попов. Изстрел с гола! Да видим аут решението на съдията. Отново не успяхме да вземем първата топка. Кокорин. Страхотна намеса на Манолев. Тонев. Току-що научавам, че шотландците вече водят с 2-0. Отново Кевин Дейвис.
гол в 67-та минута. Това значи, че шотландците ни минават с 2 точки, за сега и застават втори. Но и ние водим с 1-0. И това означава, че отново се връщаме на второто място с 1 точка повече от шотландците и с мечтано класиране на европейско. Изпуснахме да се класираме на световно, след като бяха изгонени Дяков и Бодуров и арменците ни победиха с 2-1. Изгубихме шансовете си. След това, въпреки победата ни над Чехия. Това бе преди 2 години, всичко е забравено. Гледаме сега към европейското. Отдавна не сме се класирали на световно и на европейско. На голям форум, да го кажем с една дума. Но сега сме на една крачка, на едни 50 минути. Прекрасна игра. Сега Гаджев! Гаджев! И гол! Владимир Гаджев! Халфът на Левски се разписва! 2-0 за България! Невероятно! Наистина руснаците не играха както в първия мач срещу България у дома, но тогава имаше по-голямо значение, още не се бяха класирали, не играха така и срещу Шотландия. Руснаците почти успяха да вземат пълен актив. Победиха ни с 2-1 в първия матч. Успяха да направят хик с шотландците. Това бе интересното. Хик с Шотландия. Това бе единствената им грешка. Но пък ние се представихме много по-добре. Направихме хик с шотландците като гости и у дома си ги бихме безкомпромисно с 2-0. Дали България ще отиде на европейско? При най-големите отбори в Европа. Този втори гол при второто по време просто ни изпрати на небето, бих казал, защото много важно бе да вкараме още един гол. Това е края на първото по време. България води 2-0 на Русия и е с повече от крачка на европейското през 2016 следващото лято. Започва второто по време. Семедов влиза в игра на Владимир Бистров. Руснаците с първа смяна. Ще видим какво ще ни предложат през второто по време с тази смяна. Сега Киржаков. Пресечена топка от Попето. Ивелин Попов. Хубав пас към Георги Миланов. Георги Миланов. Хубав проект по крилото. Спира се. Немира Попов. Попов губи. Мицански. Към Манолев. Манолев центрира много хубаво! О, Мицански вкара толкова в наказателно поле! Страхотна намеса на Кингпеп! Мицански! Гаджев! Изстрел! Рикошет и това е Огофуер за България. Страхотен старт за нашите. Ивелин Попов. Центрира в наказателното поле. Изстрел с глава няма да има. Топката изчистена. Кокорин. Продължава да владее. Объркаха се тук малко Киржаков и защитникът Бодуров, но все пак простигнал топката Киржаков. Сега центриране на кръка на Кокорин. Какво е решението? Дуспа! Това е дуспа за Русия. Много интересно решение. Манолев извърши. Съдята първо не свири нищо, нека да видим. Според тук чисто, абсолютно никаква дуспа. Манолев игра с топката и изчисти в тъч. Това много пресилена дуспа. Ники Михайлов. Срещу него Широков. Широков стреля в средата и това е 2-1. Роман Широков кара. Безкомпромисен бе Роман Широков. Нека да видим повторение. Страхотен изстрел в средата. На височина главата на вратаря. Ето това е ето това е дуспа. 2-1. Руснаците нанадат. Ето колко важен бе гола на Гаджев през края на първото по време. Но много пресилена дуспа. Дали съдята не ни предсака? Дали няма да направи така, че да класира шотландците?
Матчът завърши, Шотландия победи с 3-0 Молдова. Стивън Нейсмит е вкарал третия гол, футболиста на Евертън. Центрира сега в наказателно поле! Размина се там Мицански да играе с топката. Иван Иванов се намеси, но топката продължава да е в Русия. Кержаков. Гаджев сгреши с паса. Поизмори се качели Влади Гаджев. Първото по време бе много по-активен. Сега една топка не е отнел. Сега Гаджев пребори се. Намира точно Мицански. Мицански извежда Миланов. Георги Миланов. Няма засада. Намира Попов. Попов. Стреля. Спасяване. С засада. Интересно решение. Смяна. Загоев влиза в игра на Кокорин. Младия юноша на ЦСКА Москва влиза в игра. Попов. Капитана на България. Ивелин Попов. Хубав пас. Ще се пребори ли Мицански? Не успява. Широков. Широков. Не успява да бъде спрямо Гаджев. Широков към Кержаков. Кержаков вече загубил Станислав Дяков. Браво на играч на Лудогорец. Александър Тонев. Трябва вече май да последва смяна в тима на Любо Пенев. Поизмориха се нашите страхотен пас, но малко дълга дойде за Манолев. Любо Пенев подготвят тройна смяна в тима на България. В игра ще влезнат двамата халфове, Георги Сърмов и Георги Илиев. На място, не се знае още на кой на мястото, но Гаджев е много проморен и може би той ще един е сменен. А виждаме, че Гаргоров се подготвя да влиза, нападателя. Много трудно на кой, и Георги Миланов, и Попов, и Мицански са нападатели, но интересно е, че Бадема също не е баш централен нападател от Таран, така че по-вероятно на Георги Миланов или на Попов, защото Мицански е централен нападател. Миланов, страхотен пас на Миланов! Дяков! Дяков стига бърз! Стреля! Но тук мисля, че Акинфеев закачи топката, нека да видим. Не всъщност, мина си над вратата. Нямаше късмет Дяков. Ето ги и смените. Гаджев напуска, на него място влиза Георги Сърмов. Георги Ивлиев пък влиза на мястото на Дяков, който преди малко изпусна. И да, Емил Григоров влиза на Георги Миланов. Младия футболист не трябва да бъде натоварван. Ай се поизмори, има 10 минути, България води на Русия с 2-1, което ни класира на Евро 2016. Тонев, страхотен пас на Тонев! Или Попов трябва да стигне от тази топка! Правилно! Попов да влиза в наказателно поле! Да влиза в наказателно поле! Поредеше да стреля! Спасяване на Акинфеев! Да, отвори му се коридор на Попов за изстрел и правилното решение бе това. Попов ще центрира. Трябва да внимаваме сега от контратака. Иван Иванов стреля с гола! Спасяване на Акинфеев. Защитника трябва да се връща бързо, да не стане контратака, защото при Хикс Шотландия се класира, а не България. Кержаков. Интересното е, че Любо Пенев направи се офанзивни смени. Не пусна един защитник. Явно не иска да се браниме. Гаргоров. Гаргоров, защо атакува заедно с Попов? Гаргоров, извежда Попов. Попов директно центрира. И много дълго дойде за Мицански и ще излезне в тъч. Трябва да внимаваме. Сега трябва да внимаваме в последните минути. Русия със сигурност не се бори за нищо. Те са си осигурили класиране на Евро 2016. Но определено няма да ни пуснат. Виждате, играха с зъби и ногти. Много добре се справиха. Тези два гола през първото полувреме бяха решителни за българите. Добро отнемане. Добавеното време сме вече. Иван Иванов към Гаргоров. Загубя. Анюков. Хубав пас. Семедов ще центрира. Хубаво центриране Семедов. И каква намеса в последния момент. Видим какво решението. Това е край на матча. България на европейско първенство.
след толкова много години България най-после ще участва на голям футболен форум. България Русия 2-1 с голове на Тонев и Гаджев през първото по време и гол за Русия. Роман Широков от Дуспа в 56-та минута. България става втори пред шотландците. Русия и България на европейското. Очаквате ни другото лято за мачовете от европейското. Дано ни се падне лесна група. Пожелавам успех на българите. Довиждане от мен коментаторът Иван Тошев.